пенсионери и вече към гибел. 7 човека се само запалиха през времето на управата на ГЕРБ, което това е нещо катастрофално за целия свет, не само за България. И нещо е пагубно, и нещо е унищожаващо. След това безработни. Айде, Станишев нещо имаше допълнителни пенсии там. Ги залъгваше. Бойко ко? Магистрал и сам магистрал и че... България вече е държава, която работните места се създават от бизнес. Създаването на по-добри условия за правене на бизнес е изключително важно. Ние затова в новата си програма сме казали, че ще направим Министерство на електронното управление. Българските данъкоплатци, всички останали 80 вас, очаквам нови избори, не е промяна. Сега няма да се създаде правителство до тия 3 месеца, пак ще ни видим. И след това ще видим дали ще има промяна, но не се надявам. Близките 5 години си оставаме на същото, даже по-зле. Та година е толкова зле, тук е млади момчета, завършили средно образование. Аз за тромите не се учат, тук всички деца са средно образование. Имаме и висшисти, не работят.